Подкрепям кампанията «1 милиард се изправят за справедливост», защото насилието срещу жените е бич за нашите общества. То увеличава неравенството между мъжете и жените, а няма демокрация без равенство между половете. Подкрепям кампанията, защото правата на жените са права на човека, правото на достоинство, правото на физическа и психическа неприкосновеност. Жените имат право на справедливост, когато техните основни права и свободи не се спазват. Трябва да обединим усилията си, заедно, мъже и жени, да нарушим мълчанието, заобикалящо жертвите и им дадем шанс чрез справедливост, житейски проект и реализация. Да премахнем стереотипите и се противопоставим на всички извинения, културни, исторически или юридически, заради които насилието срещу жените продължава и днес. Отговорни сме пред милиони момичета и жени и нямаме право да се превръщаме в съучастници чрез мълчание.